И какво става, хора? Днес снимаме в Ендърлът епизод 2. Да, епизод 2. Да, сега ще ви покажа моята база. В смисъл, какво са направили сега по базата. Отвънка все още няма да я показвам. Може би следващия клип ще я покажа. Ето я отвътре. Като и прилича малко на църква. И тук ще е нещо като това, ще издигаме чак догоре. Ще има тук кактус ферма. Във всички ъгли ще има кактус ферма. Аз се опитам днес да направя тия два ъгъла. Тук имаме крипър ферма. Ето я, не е завършено все още всичко. Имам 826к. Тук не е чист рума, който ще трябва да направя средствени лампи. Тук ще има за зомбита, за зомби, скелети, спаунер, за всичко. И за вече сложим, може би, не знам. Ще видим. И да, като и също не съм го започвал, ще имам голем спаунер, защото много още трябва да такова, че да имаме голем спаунер. Да, тук съм го направил така, това вчера нямах флай с бачета Африка и съм го направил, сега ще го махна. И може малко да поенчатваме този епизод. И ако искате шарпака в първия епизод, съм такова в описание. В смисъл, името не е откъде се го стига. Добре. Да, тук се събира Gunpowder, аз преди малко подадах около половин инвентар. Сега се изкарах, някъде там. Аз съм го взел за такова, тя чисто също съм го взел там да се оправя тук. Нали като ще... Тук ще са... Мисля, тук ще са честоти така отдолу. И както ще идват тук. А самата ферма ще започва от тук нагоре. Не някъде от тук, някъде от тук нагоре, защото тук ще трябва да правим такова, нали смисъл. Сега ще го дигаме, някъде от тук да почваме да слагаме леда. Така слагаме, нали, 8 лед за водата да може да се стича. После с едно надолу пак 8 за да може да се стича, докато стигне до тук и от тази страна после така 8, по-надолу пак 8 и те, разбрахте ме. Ако не е да сте. Да, сега ще ви покажа хълмовете. Home Farm. Само се остава това, че много. Така ето, тук има една кактус ферма, която аз я бях направил, обаче сега не ми се довършва. И може би ще взема всичките хопери от тук. Ето сега ще ви покажа вънка. Ето това е място. Да, ви видяхте чънковете, ако искате идвайте, ако искате не идвайте. Тая ферма няма да е тук. Да, ще ви покажа този начин. Ето е фермата. Нищо особено, в хома ще има по-голям, ще е по-голям. Висока сравни всички тези ъгли става по-голям. Да, ще се взема лава, после ще се взема всичко. Всички хопери ще ги взема точно на трябва. Тук има лава, как е лагна. Ето малко тук.
клеймвали. Да, тук се взема лава за стените. Home Base си го видяхте. Home си не знам какво е. Оу, са тук е да. Home Base, секунда да видя колко минути е снопи, ако може да енчантим нещо. Да, може да енчантим нещо. Тук имам блочета. Да, 20. Прави. Коло. Си взема и дърва и отиваме да енчантим. Не, всъщност ще почна да... ще продължа той седмо да го изиграм стъклото нагоре и в клипа ще направя колкото направя и да. Оу! Извините, ако чуете мишката. Да, някакво да кажем. Защото не знам какво да кажа. Да, не знам дали ви казах, че този хром беше с стария ни тим. В смисъл... нали, този хром бяхме правили с стария тим, обаче аз направих по-голямата част. Даже може да се каже почти всичко без тавана. И те се дивнаха хром от тук, защото от стария тим един човек се махна. Те мислиха, че има сет хром тук, но той нямаше сет хром. И да, зато и дойдох тук, защото аз си бях оставил всичко като голямата река и сега тук се направих хром. Стария ми тим искаше всъщност да вдигаме хрома до 256 лера, до сега 176, някъде около 70. Към 80 блока, не знам, не ми се смята сега, защото се ставам. 9 часа и зато има толкова малко хора. Не знам колко трябва да правя. И да, това ще е за епизода. Надявам се да ви е харесал. И да,